Тампоните Елен са уникално иновативно медицинско средство за поддържане на вагиналната микрофлора в параметри, които трябва да бъдат при всяка една здрава жена. Те са натоварени вътре с пробиотик, който води до нормализиране на микрофлората на влагалището. Много важен защитен елемент в женското здраве, защото оттам тръгват редица инфекции, които могат да асцендират и по-нагоре в женската полова система, може да стигне дори до перитонит. При едно здраво влагалище, обезопасено с една микрофлора, която е в нормални параметри, голяма част от микроорганизмите, които биха попаднали там, патогенните, загиват, или такива, които облигатни живеят в влагалището, не могат да се изявят, не могат да дадат симптоми, за която спомага наличието на тампона Елен. Уникално, иновативно средство за първи път в света, единствени, които съчетават функцията и на тампон, който допринася за комфорта на жените по време на менструалния цикъл, а от друга страна и за хомеостазата на влагалището или поддържането на нормални параметри, които да възпрепятстват развитието на вулвовагинити и други инфекции, които биха довели до сериозни проблеми в женската полова система. Имам щастието да използвам тези тампони и да ги познавам още от 2014 година. Имам отлични наблюдения върху пациентките, които са ги ползвали, които потвърждават напълно тези големи проучвания, които са правени от производителя. Общо взето ги препоръчам при жени, които често имат усилено вагинално течение, бяло течение, по-склонни към възпаление на влагалището. При тези жени предписвам тампоните Елен и се стига до абсолютно нормализиране на влагалището. Никакви от там нататък епизоди на течение, на сърбеж и други, които допреди приложението на тампона са били доста характерни за тези пациентки. Приложението на тампоните става в 3 последователни цикъла. Така е по препоръките на производителя, но не е излишно и няма да ги увреди или натовари нещо, ако всеки един цикъл ползват тампоните. Но за да има ефект, този за който говорихме, изчезване на вагиналните симптоми, трябва да има поне приложение в 3 поредни цикъла.